канцеларията на другаря Иван. Тук съм, защото не засяга увеличението на цените. Не само софиянци, комисията е в София, да, но засяга жителите на цялата страна. Аз не мога да си обясня защо толкова малко хора присъстват, след като това засяга всеки един от нас. За мен тази комисия е порочна, изневерявана на обществен интерес. Тя е създадена именно за това, за защита обществен интерес. Вътре има хора, като председател Иван Иванов, които получават 8000 лева заплата от нашите данъци. И в крайна сметка работят срещу нас. Това е най-голямото извращение на тази комисия. Слушаме само оправдания, как договора бил сключен, така че да отразява движението на цените на петрола. Предложете предоговаряне, в крайна сметка. Другата основна причина за сегашното положение е, че не беше реализиран проект Южен поток. Тя е собствено е... Предложението е да защитава обществените.